Моловете не работят вече близо един месец. Търговците изпитват сериозни затруднения не само заради нулевите си приходи. Християня Червенкова включваме сега от един от големите търговски центрове. Христи, здравей! Добър ден, Марина. Точно така включваме с един от големите търговски центрове с моят събеседник, който е управител на една от много големите вериги за детски играчки в страната. Имат, може би, около 30-ти магазини в цялата страна. Ние се намираме до един от вече опустелите магазини, който е затворен от петък 13 март. Сега вече сме април. Господин Мариан Колев, вие сте мой събеседник днес. Кажете ни, как ще оцелеете? В момента трябва ли да плащате наем? Доколкото разбрах, тук за това помещение, което в момента е затворено, трябва да плащате на месец 30 000 лева. Това не е месечния наем при нормална, не форс-мажорна ситуация, която е в момента. Това, което се случи след петък 13 март, различните наемодатели подходиха различно. Конкретно този и много като него обявиха, че ние наем няма да дължим за периода, в който магазините са затворени. Но ще дължите сервизна такса. Това какво означава? Това означава, че в различните молове сервизната такса варира между 15 и 30% от наема, което означава, че наем не, сервизна такса да, и което при тотално неработещ магазин също е един немалък разход, и по тази причина ние се опитваме да преговаряме с моловете, с нашите наемодатели. Се получава често, че е редно да се дължи частично тази сервизна такса, тъй като по време на затворен... Вие не работите, вие нямате приходи. Не само. Ние 90% от магазините не работят, и тези, които малкото, които работят, да, трябва разходи някакви минимални да има за мола, например охрана абсолютно задължително. Осветление. Осветление, хигиена минимално и други неща. Т.е. сервизната такса също трябва да бъде намалена, независимо, че няма да имаме никакви приходи. Нормално е да участваме заедно с собственици на тези молове в тези разходи. Това така, отстъпки най-вероятно ще правите от двете страни. Въпросът е, че ситуацията, например, в други търговски центрове е различна. И наемодателите подхождат по различен начин. И наемите ви са доста по-високи. Знам, че даже двоен ви е наема в един друг мол. Там е 70 000 лева. Съответно, дължите примерно сервизна такса 17 000 лева. Колко служители имате в цялата страна и конкретно в този магазин, който в момента е затворен? Тук. Този магазин, който виждаме, имаме 16 служители. В цялата страна имаме над 350 служители, включително с централата на фирмата ни. Те в отпуск ли са или в болничен или в неплатен отпуск? Голяма част от колегите си пуснаха платения отпуск. Други сме ги пуснали на 4 часа работен ден, въпреки че чудесно знаете, че хората от този магазин нямат една минута работен ден, но не мога да ги остава. Плащате ли в момента осигуровки? Как? Всичко плащам. Между другото, това го направихме от 1 април до края на март, независимо, че 18 дена от месеца бяха забранени за работа. Всички до един са получили всичко в пълния си размер. Няма ли да има по-изгодно да излязат на борсата? Ами някой го искат даже. Някой го искат даже, но аз лично се опасявам, че тези, които излязат на борсата, много трудно ще се върнат след време. Нещата са съвсем различни от миналия месец, и това е нещото, което за мен е много тревожно. Не говоря конкретно за нашите служители и за служителите в този мол или в тази фирма. Говоря за цялата страна. И последно да ви попитам, но не и по важност. Предвиждате ли фалити? Опасявате ли се какво ще стане след края на извънредното положение? Май месец ще дойде. Въпросът е как ще излезе икономиката от цялата тази криза? Моето голямо притеснение е периода след. Дали ще до 13 май или 13 юни, или до, няма никакво значение. Някак си ще го избутаме. В тези първите месеци много голяма част от работодателите ще го прекарат. Ще се справим, ще стискаме зъби, няма проблем. Но моя личен така
лично притеснение за икономиката на държавата ни е нещото, което ще се случи след като свърши така наречената криза. Мисля си, че това, което говорим за спад на брутния вътрешен продукт в момента е безкрайно далече от истината и тогава ще станат. Много се притеснявам и искам да не съм прав. Дано да не сте прав. Благодаря ви, че споделихте вашите опасения с зрителите на Плюс Минус. Се надяваме действително икономиката да претърпи по-малък спад и всъщност нещата да се стабилизират. Ще видим. Предстои. Да, Християния Червенкова с още от проблемите пред бизнеса. Хриси, благодаря ти.